Адвокат Марковски, въпрос на личен избор ли бе при вас или дълг към семейството ви да станете адвокат? Категорично въпрос на мой осъзнат личен избор. Не понеже татко е голям адвокат и известен, да. Аз имах от ранна детска възраст едно въвеждане в тази професия от него. И това нещо ме запали още от много ранна детска възраст. Даже си спомням по старото време преди 90-та година, преди да се смени режима, било ми е много интересно като хлапе, татко ме е водил в районните полицейски управления, милиционерски управления тогава. И още от най-ранна възраст имам този интерес към адвокатската професия. Така че това е един осъзнат избор, който в годините е бил все по-желан за мене да се занимавам именно с това. А първото дело, спомняте ли си го? Спомням си го много добре. Никога не съм получавал сребърна лъжица в устата или баща ми да ме гали по главата и да ми обяснява колко съм умен. Спомням си, че ми даде едно изключително тежко дело. Първото ми дело беше едно ужасно блудство с един господин, който беше от малцинствата, спрямо едно много малко момиче. И това беше, общо взето, това ми беше като първото бойно кръщене. В съда, спомням си много добре делото. Спомням си, че бяха безсънни вечери, нали, подготовка и четене, защото все пак първото дело, нали, се очаква, нали, да е нещо специално, нали, да си подготвен, да знаеш, да можеш. И така лека по лека навлезнах в професията. А тежка ли е царската корона, която наследихте от баща си? Сигурно има много позитиви, негативи от името му, или? Не мога да кажа, че татко е носил царска корона. Той имаше едно съзнание, че нито аз също го имам, може би като пак осъзнато, а може и малко потомствено, да е, че ние не сме нищо повече от всички други работещи колеги, с които влагат много знания и възможности във всички дела. Но в годините баща ми създаде име и авторитет, което за мен беше една много голяма отговорност. Да. Хората, които идваха и ме ангажираха, защото в един момент вече стигнахме до положение, татко си имаше негови клиенти, аз мой, но всеки идваше при мен и ме питаше: господин адвокат, вие какво ще направите за мен? Нали? А не идваше да ми каже: ти поне си син на баща си, нали? Да. Аз сега искам да те ангажирам конкретно по моето дело. Хората идват с големи очаквания и желание за резултатност по делата. И това е отговорност. Сега не мога да на везната, ако сложиме негативи или позитиви, не мога да отговоря много обективно. Много често има позитиви, много често има и негативи. Въобще шарено е както в живота. Казвате, най-трудно е да бъдеш адвокат на дявола. На вас случвало ли ви се да защитавате човек, който наистина е като жив дявол? Много често. Профила на кантората ни е тежки наказателни дела. През главите са ни минали, особено и на мене, а на баща ми още повече, светла му памет. Много тежки дела за убийства. Общо взето в визитката си носим едни от най-тежките процеси за умишлени убийства в държавата. Да. Просто така се стекли обстоятелствата. Много е дълга визитката. Какво мислите за театърът Правосъдие, като започнем делата Мила Гешева, Тодор Славков при баща ви, оневиняването на Русо Луканов, Лазар Колев Белнейски? Това са все такива много щекотливи дела. А всъщност театърът Правосъдие, как ги виждате вие нещата? Ето сега това последното, за което ми споменахте, делото през септември. Пак ли е такова? Сега, лично аз не бих използвал термина театър правосъдие, защото всеки един съдия се стреми максимално да изпълни тези цели, които законодателя е заложил в правораздаването, т.е. да е обективен, да е справедлив и в края на краища да изпълни основния принцип в наказателното право, да установи обективната истина по едно тежко наказателно дело или по леко, без значение. Затова по много дела има различни решения, различни мнения, различни становища на съдии, но всеки съдия обективно се стреми
съгласно вътрешното си убеждение и разбиране да е справедлив по едно дело, защото в край на краища това е целта на правораздаването, да се стигне до справедлив съдебен акт. Сега в последно време това, което с вас и говорихме преди да започнем интервюто, ми прави впечатление, че се появява една много, много тревожна тенденция по някои знакови дела за пътно-транспортни происшествия. Което не е добре, защото то не е свързано с основните цели на правораздаването и на правосъдието в държавата. Имам чувството, че по някой път се четат съдебни актове, за да се отговори на определени обществени нагласи и очаквания. Виждате, че обществото се взривява и сме стигнали вече една точка на кипение, на нетърпимост, която е абсолютно разбираема. 100%. Аз не съм против тази нетърпимост към това, че се убиват нашите деца по пътища. Аз също имам дете. Никой не е застрахован от това нещо. Така. Но ако застанеме като юристи пред буквата на закона, трябва да видим, че става въпрос в края на краищата за непредпазливи престъпления. Никой не желае достигането до такъв тежък резултат, настъпването на смърт. Разбира се, безотговорно поведение зад волана. Нагледахме се на виждате какво чудо е с тези изключително тежки опивания, всякакви видове наркотици, които наркопазара бълва на нашите деца. Свободно живеем в едни времена, в които по-трудно си купиш паничка с боза, отколкото да си вземеш наркотици зарадиш в София. Нали, това нещо аз не го отричам, разумно е, но да се съди човек, който примерно не е употребил алкохол, който не е употребил наркотици, който разбира се извършва някакво нарушение по закона за движение пътища, но да го слагат под един знаменател и да се четат наказания близко до тези като за умишлените убийства и престъпления, това не е целта и това не е рацио легиса на закона. Добре, ето вдигнаха се наказанията в закона, обаче продължават тези престъпления. Как си го обяснявате? Какво трябва тогава да се направи? Тогава нашите видни политически нормотворци в Народното събрание трябва да си отговорят на този въпрос. Дали вдигането на наказанието е достатъчно ефективно и в край на краища той изпълва ли тази превенция, за която всички говорят. Отговор е категорично отрицателен, защото като видите каква е статистиката и в новите наказания пътно-транспортните происшествия не са намаляли. Значи, очевидно това не е панацея на решаване на проблема, трябва да се търси в друга посока. Тежките наказания. Ето виждаме, продължават катастрофите. Продължават загиналите деца, колите, които се блъскат по спирките и по трамвайните линии тук на София. Нещата, гърми телевизията, казват, не еди кой си му дадоха една брой години, но, както се казва, войната по пътища продължава битката там. Ама и войната с един вид продължава с години тези дела също. А защо е така пък? Сега, бавежа на тези дела за пътно-транспортните происшествия, много хора се упражняват неподготвени върху авторитета на съда. Тези съдии, те бават делата, мотаят ги, не им се занимава. Всеки един, който не се занимава с наказателно право, трябва да знае, че делата за пътно-транспортни происшествия са едни от най-тежките наказателни дела. В себе си те съдържат изключително точна специфика, свързана с установяване механизма на настъпване на всяка катастрофа, като там се изготвят едни комплексни технически експертизи, които са много труденки и отнемат много време. Освен това, в съда много често се завъртва спор между страните, между прокурора, защитата на подсъдимия, съда, съдията също търси обективната истина. Много често първоначалното изготвени заключения в досъдебното производство не са достатъчно изяснили в пълна светлина проблемите, които изведнъж се появяват пред съда. И тогава това от своя страна води до назначаването на такива допълнителни повторни експертизи, което отнема време. Ясно. Иначе не е проблема в съда или някакъв бавеж,
който да е съдебен и който да е, нали, желан и търсен. Всеки съдия гледа да си реши делото в разумни срокове, което е в крайна краща неговото служебно задължение. Да. Добре, според вас, ето сега очакваме ново правителство. Всички идват с един вид готовността да се преборят с тази престъпност. Вие смятате ли, че поредното ново правителство ще го направи? Да, това е много популистична заявка. Всеки идва и казва, аз ще се оправя, ще се справя, ще се преборя с престъпността, но това е много, много популистко, защото престъпността, виждате, тя не може да се реши в един ден или да се спрат определен вид престъпления. В големия град престъпленията си текат и си върват чисто статистически. Въпрос не само на лозунги и изявления, а на реални конкретни действия, които са чисто организационни. В Министерство на вътрешните работи там, според мен, може да се направят много неща. Всички говорят за разни реформи, за допълнителни неща, но които трябва да се извършат в структурата на МВР, но е факт, че ако полицията работи ефективно, подготвено, добре оборудвано, защото не може да имаш очаквания за разкриване на престъпления, като примерно аз говоря си с много български полицаи, те нямат гориво за патрулните автомобили. Да. Как да бориме тогава престъпността, като много често самите полицаи със собствени средства от заплатата си зареждат патрулните автомобили? Знаете ли в какво положение са, примерно, имаше период, в който им раздаваха тубички с бензин. И ръкавици за криминалисти. Там да не говориме, айде сега почнаха, нали, малко лабораториите, повъоръжиха ги с малко оборудване и техника, нали, защото до тук нещата бяха абсолютно катастрофални. Не може да има качествено разследване, не може да има добра криминалистика без съответната апаратура и оборудване. Сега, много щекотливия въпрос за нотариуса. Има ли в адвокатурата такива подобни лица като нотариус? Разбрахме, че е човек с много голямо влияние. Сега, нотариуса чуха се всякакви работи за не съм имал честта и удоволствието да го познавам. Не съм работил, защото не приемам такъв подход на работа по делата. Тоест не търся извън съдебни контакти, за да се уреждат определени дела в определена посока. Вижте какво, винаги имало лобизъм в правосъдието. Нали, ако кажем, че тук това е само по отношение на България, това е една шумна лъжа. Да. Това е шумна лъжа. Значи лобизъм по съдебни дела има в цял свят. Навсякъде има, включително и в големите европейски икономики. Може и навсякъде има. Навсякъде има лобизъм, навсякъде има корупция в тия системи. Така че Мартин Нотариуса не е открил топлата вода в никой случай. Сега разбира се, без да познавам конкретно фактите по случая, нали, по делото, което се извършва разследване за контакт на магистрати с него, там трябва да, нали, сега гадаме малко на пръсти говорим, защото и гледаме, защото това, което е излезнало в медийното пространство, това може да ползваме. Да. Но е факт, че този човек в един момент, нали, починал е светла му памет, но е ставало въпрос за самозабравяне. Виждате, нали, да имаш тон към определен съдия и магистрат и да му обясняваш какво трябва да направи и безпардонно и да влизаш даже включително и в съдебно заседание и да говориш по такъв начин. Нали? Това очевидно е едно чувство на безнаказаност, което се е развило във времето. Разбира се, много тежко, опасно и грозно е, че все пак това е млад човек да бъде застрелен по този безапелационен начин, но очевидно там става въпрос за преплитане на доста големи интереси да се стигне до такова крайно положение. Корупция е имало винаги, още и преди обръщане на режима, винаги имало корупция. Тя си имала различни видови измерения в времето, в което се променяли и обществени отношения, и нагласи и така нататък, но корупция имало. Факт е, че имало хора, които са се възползвали от това нещо, но въпрос на изясняване и доказване много е трудно.
всичките такива лобистки действия, те са много конспиративни, много скрити, много замаскирани. Много трудно може конкретно според мен да се стигне. В края на краищата всеки магистрат казва, аз такова ми е било вътрешното убеждение, затова така съм решил конкретния случай. Всеки български магистрат е суверен да каже, аз така съм преценил. Така, абсолютно. Да, и в края на краищата, затова вече има и горни инстанции, които преценяват това дали е така, дали е правилно, дали е законосъобразно. Да. Кажете ни за Брендо, сега той си намали тази присъда неговата, като се предаде. Как си обяснявате защо той все още е жив, да е жив и здрав, но хората около неговия кръг, кокаинови крале, отдавна ги няма? Как си обяснявате, че той е така последния мухикан в тази област, ако можем така да кажем? Фактите за Брендо са, че той е действително една жива легенда. Да. Даже ще ви кажа, не е тайна. Разговарял съм с господин Цветанов, когато беше министър на вътрешните работи, който в разговор си казахме, че това му е най-голямата професионална заслуга е задържането на Брендо, тъй като става въпрос за човек, който той просто борави с такива мащаби, които те са огромни и за западните държави, не само тук за България. Даже той тук в България, си спомням разговора, че каза, че той даже не е толкова добре познат, колкото примерно в Западна Европа. Да, той е живота му като сценарий за филм. Да. Факт е, че е легендарен бос от андерграунда. Сега този избор да влезне в затвора, то е логичен избор. Затвора е много трудно да се поръча убийство. Не е изключено, но тук в нашата реалност и в нашите условия е много, много трудно това нещо. Може би това е било желанието му да се съхрани, чисто да оцелее физически на фона на това, което отвънка, защото там си застрашен. Така че това е един осъзнат негов избор да влезне в затвора, по-хубаво лишен от свобода и жив, отколкото свободен и мъртъв. В крайна краища той е мъж, който в разцвета на силите си, или айде да ги е прескочил малко, но млад човек е, на фона на това, че си има и семейство и така нататък. Да, и дете. И дете, така че избора му според мен, е правилен въпрос на оцеляване. Да. Какво мислите за решението на Конституционния съд за отмяна на промените относно съдебната система? Излезнаха много спекулации по този въпрос. Основното перо на промените бяха свързани с ограничаване правомощията на президента, защото ние като всяка една парламентарна република изпитваме страхове за властта на президента, т.е. да не стане бой между двата вида власти, президентска и парламентарна. Мисля, че вече тези страхове са преодоляни с решението на Конституционния съд, която средоточи властта именно в парламента, който е основен орган в държавата, и според мен вече тези страхове напълно са отпаднали. Сега моето лично мнение, разбира се, тук става въпрос и за един политически анализ, доколко това е добре и правилно, чисто обърнато със знак към политическата система. Това не мога да го коментирам, защото нямам експертиза, не съм специалист в областта, но ми се струва, че с тези промени се позаздравиха устоите на парламентарното управление, което не е лошо за държавата, защото в края на краищата средоточаването в ръцете на един власт имаш винаги е рисково. Да, абсолютно. В ръцете на президента в края на краищата суверен по Конституция българския народ. Точно така. Какво мислите за предложения законопроект за промяна на закона за съдебната система, в който да се забрани настоящия Висш съдебен съвет да открие процедура за избор на главен прокурор? Да, сега това е много поредната спекулативна и популистка тема. Главният прокурор не трябва ли да има различни видове избори извън Висшия съдебен съвет? Сега лично аз изповядвам една идея,
с това, че в края на краища Висшия съдебен съвет е висш кадрови орган. Той е съставен от хора, които са в системата на съдебната власт. Тоест това са хора, които дълги години са работили в структури, били са магистрати, имат погледа, имат професионалния контакт, включително с всички свои колеги. Да. Извън избора, ако напусне Висшия съдебен съвет, започва да става малко хаотичен и по симпатии. Почва да става вече да вкарваме един мажоритарен момент по отношение на избора на главния прокурор, който не е окей. Според мен е по-добре главният прокурор строго да се избира от специалисти, които са хора от кухнята и в системата. Да, и си я познават. Да, по-добрият вариант е това не значи, разбира, че всеки път Висшия съдебен съвет прави правилни и адекватни избори. Да. Нали? В една или в друга посока, но поне има гаранция за хората, че се избира сред хора, които са строго в кухнята и в системата и познават кой какъв капацитет и възможности има. Да. Делото Луканов е бестселър на вашия баща, а вашето кое е дело? Да, верно е така. Баща ми стана особено популярен след процеса на Андрей Луканов, след оправдаването на Алексей Русов. Това беше едно много, много тежко и много сериозно дело с огромни предизвикателства. В него сега верно е, че там беше много голяма звезда в пагона на моя баща и резултата по самото дело, защото в крайна краща Русов го оправдаха. Аз, разбира се, имам оправдателни присъди по тежки дела, но изключвайки резултата по това дело, което ще цитирам, това е процеса Белнейски. За мен това беше най-голямото професионално предизвикателство. Според мен там в този процес аз израснах, прегорях в този процес. В смисъл, след такова дело не може да ме стресне друго наказателно дело. Ясно, разбрах. Баща ви лансираше една много интересна идея за кастрация на педофилите, но с тяхно съгласие. А вие... Това е много щекотлива тема. Да. Сега вижте какво. Значи хората, които имат девиантно сексуално поведение, нали, това за мен коментирал съм с татко ми тази тема и имахме там абсолютно единомислие по въпроса. Това са болни хора. Това са хора с погрешно мислене, с объркано либидо, с една насоченост, която е болесна. Сега тежките наказания не са добри за тези хора, защото като ги вкарат в затвора, знаете ли какво им се случва вътре? Затворническото братство, те имат изнасилват ги, сигурно. Кодекс на честта. Като се надуши, примерно някой, който е посягал на малолетно момиченце или момченце в затвора, му се случват такива неща, че просто много малко от тях даже оцеляват и излизат в ментално-психическо здраве оттам. Аз съм имал случаи, в които след присъствие в затвора си спомням, че се беше отдавил в кофата, където ходят по малка нужда затворниците. Човек, който съм го защитавал за подобно нещо, въобще те са много тежка картинка в затвора. Педофилите и сексуалните насилници, самото затворническото братство се обединява и почват да ги мачкат и да ги смазват вътре в затвора. Сега химическата кастрация, тя се практикува в някои европейски държави и е свързан именно с това разбиране, че това са хора, които са болни. Когато той е болен и е осъзнат, че трябва да стопира чисто физиологично този нагон, тогава това дали е по-добро за обществото? По-добро е за обществото, защото той повече не може да извършва такива престъпления. Тоест, може да има желание, но няма да има физиологичната възможност това нещо да се случи. И въобще след такъв процес на химическо кастриране, те така го казват, нали, след инжектиране, тогава те вече нямат и желание за
посегателства върху деца. Да, така че това не е никак лоша идея. Разбира се, все пак става въпрос за членовредително наказание, нали? Да не се връщаме в зората на Крумовите закони, но когато е съгласен човек и е осъзнал, че това е по-доброто за него, тогава няма нищо нехуманно в прилагането на един такъв процес. Ясно. По кастриране. Разбрах. Добре, дойде ли време вече и ние всъщност да оправдаем еднополовите бракове? Това сега е също много голяма тенденция. Виждаме и Олимпиадата, която мина. Да, там има много нагледни примери добри. Сега за мен нали, аз си казвам от моята камбанария, от моята гледна точка, за мен това време Господ да пази да не идва. Разбира се, не ги дискриминирам, на никой не влизам вечер под юргана, всеки има право на свободен сексуален избор, но това нещо да се узаконява ми се струва много крайно, просто обществените типично български менталитет на българина е в пълен разрез с това нещо. Защото в края на краища един такъв брак той не може да произведе, да се роди рожба. Осиновяват деца. Осиновяват ги, представате ли си какъв личен пример се дава на подрастващото поколение? С две майки или две бащи. Детенцето то се обърква още от най-ранна детска възраст. А в края на краища това е и в разрез с християнските принципи, морали и устой. Мъжът е мъж, жената е жена, тяхната любов създава живота, там се ражда живота. Така че това е първо антихристиянско, второ против физиологията и против това ние да се възпроизвеждаме. А на България трябват българчета, защото виждате за какво става. Изчезваме. Така е. Вас заплашвали ли са ви бандити? Да, заплашвали са ме бандити. Заплашвали са ме с думи, с жестове, включително и в съдебна зала. Това е част от професията ми. Нито съм си купувал късоцевно оръжие, нито съм си викал охрани, нито съм го изживявал особено притеснително и навътре. Приял съм го, че е част от работа. Даже ще ви кажа, като се стигна до такова нещо, пък даже до някъде съм, не че е някаква форма на мазохизъм това нещо, но е някакво вътрешно удовлетворение, защото очевидно си върша както трябва работа. Да. Добре, как преживявате загубата в съдебна зала? Загубата тя е част от професията ни. Разбира се, ако кажа, че ми е тая, ще излъжа, не бива да го правиме пред камерата. Разбира се, ядосвам се, нямам професионална удовлетвореност, особено когато виждам, че съм прав в една или друга посока. Определено не излизам щастлив от залата, нали? Когато загубя дело. Сега има някои дела, които още при самото им запознаване с доказателствата е видно как седи ситуацията, нали? Как ще премине постановката с разглеждане на делото пред съда, но не съм щастлив и доволен, когато губа дела, особено когато застъпвам определена теза, в която съм не влюбен, а убеден, че е така, съгласно доказателствата по дело. Да. И как разпускате преди? Казвахте, че се занимавате с лов. Сега? Да. То не остава време за това хоби. С съпругата ми търся естествения контакт с природата, който е много ценен и полезен при нас, защото от тежката седмица, която те мачка наказателните дела, контакта с природата, в свободното време е малко прочетена така книжка, която е приятна да ти грабне вниманието. Трябва малко да се разсееш уикенда, защото батерийките трябва в понеделника да са пълни. И понеже баща ви говори вече като последно, че много чудеса са му се случвали в неговия живот. Във вашия живот има ли чудеса? Разбира се, аз всички положителни събития ги приемам като дар Божий. Това, че имам дете, това, че имам хубаво семейство, това са все Божии чудеса, които Господ е преценил тези дарове да ми ги даде. Имам професия, в която съм влюбен и работя. Много хубав екип имам в моите колеги в кантората. Това са все неща, които са според мен са чудеса, които са ми се паднали и са ми се случили в житейския път.
Добре, благодаря ви много. За мен беше много увлекателно. И за мен. Аз благодаря.